Чакай. Здравейте хора, аз съм Сашо ПДД. Тук с мен е Павлин втори. Той вече му сменя име. Рубен от Minecraft Story Mode, човек. Първото му име беше Павлин втори, обаче... Ай, стига, човек! Що? Защото ти... Май се е досъл. С мен е CS манката също така. Да. Съжаляваме, че... Но... Съжаляваме, че сме много развити в момента, но... Съжаляваме, че не можахме да снимаме, обаче винаги когато снимахме, ни казва, че е прекалено голям клипа. Да, 30 минути не е много. Да. Моля ви, напишете ни в коментарите как можем да снимаме повече. Запознайте се с Моле. И къде са айрон големите, бе? Аз ги убих. Що? Бяха на 3 сърца. Ай също ми исках айрон. Бях Гошо и Гошина. А пък това сега е Рубен от Minecraft Story Mode. Трябва да се приберем и Villager и да го кръстим Джекс. Да ви покажем най-готиното знаме на света. Аз го направих. Ето го и моето. Напишете в коментарите кое е по-яко. Моето. CS марката. Сашо ПДД. CS марката, бе. Добре. Казваме, че не е... Ой, също направихме резиденция и нищо няма да се повтори. Да, също и можем вече да се заключваме честовете. Например, аз не мога да отворя този на CS манката, вижте. Пише ми, че е заключен, но той може. Ято соките е моите. Човек, опитвал съм 1000 пъти. Не претефер соките. Даже нямам право и да го щупа. Сори хора, Warrior си отиде, защото поради 3 причини. Стата му заемаше прекалено много място, искаше да ни убие. И аз, когато CS манката ми даде едни легендки, той ме уби и ми даде тия... И не искаше ми ги върне и вика, какво ще ми дадеш, какво ще ми дадеш. Чакам предложение. Аз той като се спавне тук да... Ще му карам да излезе и ще го убие. Да, общо взето. Той никога няма влезе. Тия два честа викаше, че са негови. Не чакай тия двата. Той всички казват, че са негови. Обаче аз ги заключих и в един... Колко време стана клипа? Няма и минута сигурно. Ние сам показвахме. Да, обаче времето бързо минава. Да. Окей. Какво ще правим днес? Ще дойде... Ела с мене да си играем с един крипър. Да, също ще покажа. Искаш ли да заведем един крипър до някоя къща и той да избухне там? Окей. Обаче вижте, това е най-голямо. Това е от най-големите. Можем да направим каквото искаме. Аз искам да е от Regeneration. Аз поискам от скок. Човек, скоковете са тъпи. Не са. В коментарите напишете кое е по-хубаво. Скок или... Ние вече много ги затруднихме. Първо да напишем в коментарите кой е най-когото знаме. Обаче, защото и се прави човек, той не може само да се да гледа. Извинете, ама. Добре, ела да си играем с един крипър. Ела, ще те запозная с криперини. Акуна матата! Малко ми забива, обаче... Ще го изтърпа. Крипърчо. Да окръстим тъй. Не, това ще е Гошо. Виж, тук това е Гошо, не... Явно му става лошо. Защо му гръмна му стана лошо? Добре, да вървим на нашето бъде. Памет на Гошо. Хайде, заповедаме. Да, тук някакъв искаше помощ и тъпа и той му написа, че Херобрайн е истински. Аз съм му написал Herobrine fuck your mama, не Herobrine сериал. Окей.
И той си има име. Сега е смай. Добре, чакай, аз съм Дарвин. Емануеле. Емануеле. Айде да тръгвам. Я напиши скинсет с Дарвин. Я. Това ли е Дарвин? Той някакъв... Да. Той Ще някакъв... искаш да видим после Гъмбо. Ай, след 30 секунди. Ти ще не си се скинна читама. Нали го... Човек! Като скочих от това, ми излезе превъртял. Е така, е така. Не, кълбо. Само направо. О, да, в тик-так на Криско изобщо не пее някакъв, как го нарече, индианец ли там. Индианец ли е, човек? Македонец. Да, изобщо не пее на Напротив. Напротив. Да, аз се пусни. Да, аз я пусках. Човек, не пее Криско. Той Криско само казва тик-так. Обаче всичко е в черно, което е гадно. Има някаква бабичка. Не знам, много грозна. Яде баница. Не беше баница дюнер. Баница. Ти виждал ли си дюнер? Да, виждал съм, ял съм. Вкусвал съм го. Айде да му стъпчем това, ако можем. Да мали резиденция. Да, за това е много. Как ще излезем? Пишем хол. Това ще се върнем. Виж, дела, Саша, ще можем да отидем така. Имаше ли някакъв... чай, ти не мога да стоим вярно. Бати така ще. Чакай. Едва ли някой човек се казва Гълбулта и че... Факай се. Къде си? Аз намерих изход. Аз Аша, ела от тука и сега ще трябва... Удара се. Аз не мога да се засилят, то толкова ми лагва. Трябва I believe I can fly. да не силя, че... И някога. Аз от 100 лак не мога да са... Човек от по-далече и прескача. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Аз не мога да се засиля. Засили се най-накрая. Успяхме. Ти влезе тайна майна. Окей, колко време мина? Не, ти излезе. Колко време мина от клипа? Не знам, виж. Що ти се включи таймера? Когато аз избухвам, ще мълчите. Айде, тръгвай. Та резиденция се казва тайна майна. Ела, в нея има зомби. Окей, аз стоям в кома да свърша клипа. Чакай, Мисля, че е прекалено кратък, обаче... Така е. И аз мисля, че е така, обаче... Окей. Ела така. В кола. Не, чакай. Да го заснем в новото... Що се остави отворено, бе? Да го заснем в най-новото ни място. А то е? Замъка. Один. Това беше хора, аз бях Сашо 59. Тук с мен беше CS мамката. Идвай да те убила. Не знаеш, че брата ми... Ще го направя. Може да му дариш, има резиденция, която аз съм направил. Всъщност... Тихо. Добре, това беше от мен, пак ще чупих нещо. Виж ме. Вижте Гъмбол. Не, я напиши скинсет Гъмбол. Направих го и няма такъв герой, виж ме. Не, аз ще... Чакай, не спирай клипа. Окей. Хай...